съобразил се с тази закана, мръсникът вълчува очана, измислил как да затява лисана, видял я да укрива гръбката в близката поляна. Хей, лисанке, както си се разтеменужила, и очи ми теглиш се към теб да сочат, ако те нахватам и не кокоряхам, и момени сълзи от очите ще изскочат. Аплодисменти за Бай Ангел, който благодари за вниманието и поздравявам всички с едно хубаво танго, а ние вдигаме чаша за здравица с хубавото червено вино на нашата празнична трапеза за рождениците от клуб номер 3. На здраве, приятели! Както виждате, те не спряха да играят през цялото време
моменти, имаше много забавни моменти. Ето виждате тук една млада пенсионерка, която така ме разбива, че вече ще падна. Какви са стъпки, какви са номера. И сега ще ви покажа най-интересното от момента с тържеството. Как се казваш? Как се казваш? Катя! Както виждате, скъпи приятели на Сиракол ТВ, кака Катя прекрасно играе, тя е най-атрактивната жена в клуб. Кой клуб бяха? Клуб номер 3. От клуб номер 3, пенсионерски клуб номер 3. Просто великолепни кадри. Виждате, да. Това, което е заснето на тази прекрасна камера. Дори оператора го падаха да играе и която се върти. Ето и едно внуче. Внучето и той е тук, заедно с баба си. Как се казваш ти? Как се казваш? Как? Алина! Елена! Алина! Алина! Това е най-малката танцорка, Алина. Откъде си ти, Алина? Село Костенец! От село Костенец! И сега отново заповедите темпераментни. Елина от село Костенец. Най-малката участничка. Много интересно става, голямо шоу. Операторът Ники за пръв път участва на такова шоу. Може би това са едни от най-уникалните кадри, които съм правил. Нали?
е божествено тук. Искам да те забравя, но сърцето
30 ракурти. Любенка? Да. А вие как се казвате? Елена, а вие как се казвате? Снежана. Как? Снежана. Снежана. А вие как се казвате? Верка. Верка. А вие, даскалица, как се казвате? Не помня. Оля, кажете не. Анна. Как? Как беше? Не искате да си кажете името. А вие как се казвате? Малинка. Марийка. Малинка. А вие бях Малинка? Мария. Мария. А вашето име? Кажете ми. Венеца, Венка. Така ли? Венеца, Венка. Ама така, достава, че ви документирате и не се знаете. Коментираме, че сте били тук на... Как се казвате? Как се казвате? Атанаска Панчева. Атанаска. А вие? Секретарка на Николу Танчето. Благодаря. Живи и здрави. И така, представям ви пенсионерски клуб номер 3 от град Пазарджик. Номер едно от гости, мой проход. И номер две от Долна баня. Това са най-веселите пенсионери на България. Вече трети час. Как не спират да играят?
простите хубаво пайдушко хоро. Thank you.
Така се случва по някой път. Всички сме пили по 10 реки и по 2 черпака вино. И затова по някой път се случват и тия неща. Охо! Сега за домакините ни поздрав.